Всеки от нас е попадал на такъв тип видеа. И здравейте на всички, ние ще ви покажа как да си заредите телефона беззарядно с картоф. Ето просто го слагате и бум! Готово! Заредихте телефона. Като го изгледаш, стоиш и се чудиш. Това наистина ли е така? Няма вече за какво да се чудиш, защото днес ще тестваме viral TikTok лайфхакове. Започваме след този лайфхак, който твърди, че ако разрежеш портокал на две и го обърнеш, ще бъде нарязан все едно на хапки за деца. Така че нека да се придвижим към кухнята и да проверим дали този лайфхак е верен или е просто направен за гледания. И сега се преместихме към кухнята, където взех един портокал, взех ножа и сега ще ви покажа дали наистина работи. Като няма да ползваме тази дъска, защото е пластмасова и не искам в храната ми да има пластмаса. Ето на ножа остана пластмаса, сигурно не сте го видяли, но все тая. Взех си това, което не е зарязане, но предполагам ще свърши работа. Айде нека сега да видим дали работи. На така трябваше да го разрежа. Бати ножа взех аз. Не. Така, това е първата стъпка. Махаме тази семка, че не обичам всеки. Сега нека да го обърнем. Добре да е. Не цъфна, ама реално нищо не стана. Ето бе, хапки за децата. Това май не става с портокал. Между другото, мисля, че във видеото пише портокал, но ползваха мандарина, която има по-тънка кора от тази. И може би ще стане да се обърне. Сега това, не знам дали да го пробвам и с второто. Добре да е. Да, това е пълен фейл. Не го пробвайте с портокал. С мандарина, не намерих мандарина да купя от магазина, затова не знам с мандарина дали работи, но предполагам, че може и да работи с мандарина, звучи логично. Да, с портокал въобще не го пробвайте, няма да се получи с портокал. Както видяхте, миналия лайфхак не е въобще лайфхак, даже е доста голям провал. Така че нека да преминаваме към следващото. В следващото видео ни показват как с белачка може да обелим вътрешността на лука и става като лук за бургер. Ако това работи, ще спестява доста повече време от рязане на лук, така че нека да отидем пак в кухнята, където вече няма бъркотия и да го тестваме това, да видим дали и това ще е голям фейл. Ето сега и какво ни трябва за този експеримент. Трябва ни лук. Къде е белачката? И ето какво ни трябва за този лайфхак. Трябва ни белачка и лук. Сега ще разделя трите лукчета на 3 по 1. На 3 по 1, на едно лъкче. Ще взема едно лукче. Внимаваме с ножа. А то е най-тъпия нож, който реших да взема. Така, махаш го това крайче. Ето го бе. Това е лук. Между другото ми е за първи път, който реже лук. Трябва ли да заплача? Се разплаках. Не, само като го режеш. Тоест сега като го режеш с белачката ще заплача. Няма да заплача. Също така забравих да кажа, че ни трябва вилица. Така го набучваме. Сега би трябвало да даваме надолу и нагоре и да излезе хубав лук. Ето го бе, май става. Не знам. Нещо прави бе. За малко да се порежа. Не е като във видеото. Може би да му дам още малко шанс. Я пак. Значи той каза вече като не става да го обърна леко и да пробвам от другата страна. Той ми чувства, че ми пръсна в очите. Ако знаех как да ползвам по-добре белачка, можеше да работи точно като във видеото, но за моите умения реално стана добре, според мен. Нека да преминаваме към следващия. Така, следващото, когато си готвите паста, сега показвам ви, повечето хора правят ето това. Слагат така, изливат водата. Но от личен опит мога да ви кажа, че това не винаги работи и пастата понякога се озовава в мивката. Взимаме клечка за зъби. Една клечка за зъби. Остави. Слагаш клечката за зъби, защипваш я с капака, държиш го отстрани и сега трябва да е по-стабилно отколкото другото и просто изсипваш водата. Както виждате, от тук паста няма как да излезе. Сега нямам паста, но няма как да излезе паста от тук. И просто изсипваш. И реално наистина страшно много помага, защото цялата вода се излива. Ако искаш, може и наобратно да я обърнеш и изваждаш клечката за зъби, хвърляш си я в кофата и си готов. Имаш прекрасно сготвена паста, без да си хвърлил нито едно парченце паста в мивката. И да, това работи отлично. Това получава 10 от 10 от мен. Следващият лайфхак, както виждате, е да как по-лесно може да си сложите конеца в иглата. Реално аз нямам проблем с това и по принцип, но сега ще видим дали е по-лесно. Трябва да си го сложим върху четка за зъби и след това отгоре си слагаме конеца и би трябвало да влезе. Нека да започваме сега. Ето сега слагаме тук конеца и иглата трябва да мине на зъбчетата на това. Така просто да мине през зъбчетата и отгоре да си остане конеца. Нека да видим. Чакайте, че и аз съм... Ма това не изостава горе. Добре, така не става, нека да пробваме настрани.
Няма да се опитвам повече, не ми харесва. Или четката ми за зъби е неправилната, понеже то трябва реално, сега ще ви покажа, трябва да се наниже на това на четката за зъби, а отгоре да остане конеца. Ама това е толкова трудно да се направи. Сигурно се опитвах поне 5 минути да го направя и не се получи. Аз съм почти сигурен, че ако го навия, това просто е така. Е така, ако го навия, ще го вкарам от първия път. 100 пъти по-лесно, отколкото с четката за зъби. Според мен си ползвате четката за зъби за миене на зъби. Няма да докосвате до някакви игли и конци. Това е пълен булшит. Със следващото даже няма да ви показвам какво е. Ще вземем едно яйце, за това ни трябва едно яйце. Да кажем сега, чупите го. Оп! И някак си паднаха черупки в ястията ни. И, нали, опитвате се да го махнете. Сега ще се пробваме да го махнем, черупките. Опитваме се да ги махнем и не става. Не може да ги махнем. Лайфхака е да си намокряме си пръстите. Трябва да си ги намокрим в малка вода. What? И сега би трябвало да залепне за пръста ми. Не залепна, но реално доста по-лесно го извадих. Има още едно, нека да видим. Чакай. Ето. Не знам дали се извади по-лесно, но предполагам работи. А сега, 2 в 1 лайфхак. Ако искате да извадите само жълтъка от яйцето, трябва да използваме чесън. Сега ще пробвам, без да съм си намазал ръцете с чесън, да го хвана това и да го дигна. Вижте, не става. Лайфхак е уж да вземем чесън, си го намажа в пръстите и сега би трябвало да мога да го дигна и го спуках. Реално го спуках просто. Този лайфхак не работи. Реално ми беше абсолютно същото, не усетих никаква разлика при хващането на яйцето. Може би можех да го извадя, ако бях малко по-нежен с него, но не мисля, че това да си сложиш чесън на ръката помага да разделиш жълтъка от белтъка. Просто може да си спукаш яйцето. Така че да, това въобще не работи, не го пробвайте. Добре, преминаваме към следващото. Трябва да махнем ето този етикет с просто тиксо. Слагаме го върху това, дърпаме и би трябвало да падне етикета. Айде, толкова тиксо ще ни стигне. Слагаме тиксото, хубаво натискаме и би трябвало, като го отлепя, да падне и тиксото. Нека да видим. Лекичко, бавно. Разбира се, че не работи. Това няма как да проработи. Но сега, ето още един лайфхак от мен. Другия лайфхак е с швар да го нагрееш и би трябвало да се отлепи по-лесно, отколкото с нокът, ако чувъркаш. Така че нека да го тестваме и да видим какво ще стане. Хайде, време е да пробваме. Нека сега да видим дали ще се отлепи по-лесно. Чакай малко, бе. Ето това може да го ползвате, наистина работи и не го знаех, така че ето ви полезен лайфхак, който реално може да вземете нещо от това видео да използвате, че половината не работят, даже повече от половината не работят. Така че да, работи, ползвайте. Не намерих за жалост повече лайфхакове, които да са реално интересни и полезни, така че каквото сте видяли в това видео, може да ползвате тези, които работят. Това с швара го препоръчвам. С лука работи и това с тенджерата също може да го ползвате. Другите, според мен, няма смисъл да ги пробвате даже. Така че ако ви харесва това видео, абонирайте се, лайкнете, покажете ми, че наистина ви харесва това видео и напишете долу в коментарите какво да е следващото видео и ще се видим в следващото видео.